Здравейте, аз съм Даниела, от 3 години ползвам Канген вода и днес ще ви разкажа малко за Канген машината, откъде, как се произвежда, какви са основните характеристики и как може да ползвате различните 7 вида вода, които тя произвежда. Започвам! Канген е всъщност в превод от японски означава завръщане към извора и идеята е да си имаме едно поточе на жива вода в къщи. Разбира се, най-добре ако имаме изворче от планинска вода и да си пълним от него всеки ден, но тъй като за повечето от нас това не е възможно, японската фирма Enagic произвежда ето тези уреди, които са ионизатори за вода. Сега ще ви разкажа малко повече. В началото тези уреди са били предвидени за медицинска употреба в Япония, защото уредът прави водородна вода, а се знае, че водородът е един от най-мощните антиоксиданти. Уредите на фирмата Enagic се използват от 1974 година като медицински уреди в японските болници, а 20 години по-късно, от 1994 година, навлизат и в домакинствата. Канген водата, която излиза от машината, има 3 основни свойства. Първо, се филтрира. Подобно на брита кана, има филтър, който се намира ето тук. И този филтър се сменя веднъж в годината или според консумацията при достигане на 6000 литра. Първото свойство е филтрация. Второто свойство на Канген водата е, че водата е преструктурирана. Какво ще рече това? Зад екранчето, което виждате, има 8 платки, които са от титан и са покрити с платина. Има 2 електрода и те привличат различни иони. Накратко казано, отгоре излиза хубава вода, пълна с минерали, които са в чешмяната вода. И това са магнези, натрий, калци, желязо. Те излизат тук от горния маркуч и са хубави и са добри за нашето здраве, полезна вода. Отдолу излиза отпадната вода, в която има хлор и отрицателно заредени иони, които не са добри за нашето тяло. Нашата чешмяна вода се разделя на две. Нищо не се убива и нищо не се добавя. Просто изходната вода се разделя на 2 части. Хубава жива вода, канген вода и на отпадна вода, която ние не искаме да консумираме, но може да използваме за дезинфекция, например. Водата се филтрира и се преструктурира и третата стъпка, третото свойство е, че водата се ионизира и се алкализира. Освен, че има полезни минерали в канген водата, в нея се съдържа и молекулярен водород. А молекулярният водород, научих преди 3 години, е един от най-силните антиоксиданти. Машината прави 7 вида вода и ще ви кажа сега кой вид за какво е добър. Нека да ви покажа различните видове вода. Започваме с 2,5 киселинната вода, за която ви казах. Тя служи за дезинфекция на ръце и на повърхности. Следва 6 pH, това е pH-то на кожата и на косата. Тя се казва Beauty Water и разкрасяващата вода. С нея може да измиваме лицето, да си направим тоник или да си измиваме косата, защото това е pH-то най-близко до нашата кожа. Следва 7 pH. Това е филтрирана вода, т.е. водата е преминала през този филтър, който филтрира тежки метали, хлор и други примеси. Следва 9,5 pH. Това е препоръчителната вода за пиене. С 9 готвим, а с 8,5 приготвяме кафе и чай. Нека сега да си налея малко вода и да ви покажа как изглежда. Избирам 9,5. Тук се вижда, че има малки балончета вода и това е активният водород. Наливам отпадна, наливам и хубава вода. Ето вижте, в самата вода има като балончета. Стои като газирана вода, но с малко по-финни мехурчета и това е активният водород, който е добър за нашето тяло. А това е отпадната вода, която не искаме да пием.